И здравейте, хора! Това е епизод 4. Майче, нашия survival. Така, както казвах, този епизод ще експлорвам мината. Аз ви телепортвам само ако ми даде си торче. Аз искам кол или торче. Добре, аз нищо не виждам. Аз нищо не виждам, а някой ми даде торче. Ще телепортна да ми дадеш торче. Дай торче! Дай торче! Ще те убия. И къде е кола? Оправих си малко брайтнеса. У мен има 64 бял. Ай, вари му го занеси. Вари пеша. Ей го е така. Емералди. Дай ти торчо е. Че тук те ютубър. Тук те идят гледат, нищо не виждат. И така. И направи, и взими печка. Печка. Да, взима емералди. В мултипляр сървайвала електрическата енергия ще идва от уран. Торчи. Ай дай торчи. И сложи някъде печката и сложи у нея кол. Тук ти бе. И сложи печката и едно коло не. Вземай каквото съм изпуснал, защото аз не виждам на това. Ама няма коло. Имаш печка, ама някакво. Го изхарчи всички. Чин. Кол. Ама не дей го копа. Кол. Айрон и чин. Трябва да си направим и такова. На нас ни трябва 2 диаманта само. И после може да направим всичко. 2. Кирка не ни трябва. Вземи блок брейкър. На мен ми трябва един за масичка. Един за масичка и един да копирам. И после от този копирания ще си направя на нещо такова да ги открия. И се мера от кирка и готово. В миналия ми се, нали, в първи сезон де снимам. Аз още снимам де. Давно не съм качвал клип. Там намерих енчантната кирка у майнинг търтала ми. Форчан десятка. Нечупливо седмица. Представяш ли се?
Малко какво? Малко какво? Какво малко бе? Къде е печката? Има шарен киркале. Колко е мералда са? Дай три, дай ги четирите. Дай ги четирите. Един да си купираме, един да си направя кирка. Дай четирите, бе. Те свършиха. Ай! От тук те свършиха, какво ще правя. Вече отивам за диаманти. Обещах ви, че изследвам мината, изследвах я. Сега отивам за диаманти. Аз имам и емералът, която е по-хуба. Оф, дай му малко дърво да си направи печка. Имам. Сто процента не си сигурен, че си намерил диаманти. Ти какъв си, бе? Къде диаманти, бе? За кого ме излъга, бе? Ти къде си, бе? Оф! Оф, оф, оф! Добре, ама заради вас загубих мината къде. О, за кома излога, че си намерил, бе. Еги е тука. Аз ти ги взех. Част от тях. Букуци ти му взех. Yes. Сапфир. Бягай съвето и са си моите сапфири. Сега си ме вземал сапфирите, бе. Дръж. Дръж. Такъв медже. Взели си го. Сана много трябва ход до 12 минути. Да, хора, това ще бъде четвъртия епизод, сигурно. Харесвайте ми клиповете, абонирайте за мен и оставете по един коментар. До следващия епизод 5.